снимка да ти ги изпратят. На снимка всички могат да снимат драгалете си. Всичко на снимка може да получиш. Прати ми снимки. Окей, момент само да му звънна. Момент, те документи са тук между чата. Вие иначе лична карта имате ли у вас? Паспорта ми е в Пловдив във втора роял. Да, какви документи имате ли? Въздухграничен паспорт. Не, в себе си не, забравих, защото ме издели курвата и направо. Влизам малко телефон. Смисъл? Смисъл. Под ареста съм. Не си ли? Не, След като не имаш положително превоз на наркотици, Ба, тя не е доказана. Това е четвърти тест. Да, той е фалшив. Да, той е фалшив. когато на кръвта ви излезе положителна, Значи вече се съм приема престъпник. положително. Окей. Да, на този етап има достатъчно данни, че са вършили Не, престъпление. не съм извършил престъпление. Има достатъчно данни. Четвърти дрегер е това. Има протоколи от Така. преди 8 дена в София. Добре. Винаги са нула. И? Сега вашите са положителни. Сега е баяна, от съм видял тази държава, бях започнал с Симон Милков, който е на Пеевски. Ще бъде оправен до 10 дни, това се случва. Това го гледа цялата държава, колеги. Сега ако ме нападнете, както съм в телефони, лошо не съм ви казал. Не, нападнаха ме, Бургас ме убиха от бой. Така, те ще бъдат съдени и ще ги изпратим в Underground. Не е Бургас. Най-възпитано отиваме да дадем кръв. Нали така? Да, разбира се. Каквото са ми казали, съм го направил. Нито съм поискал, нито нищо. Заповядайте, ако искате ви, карайте, както искате ви. Просто да държим добре тон. Не Гледат съм изпълнята виж, някакви разпореждания. Да, така е, 2000 човека ме гледат. ако Докато искате не повече съм ни гледат. престъпник под белезници, не виждам смисъл. Нито Престъпник или нещо, го каже съда. Окей, да, нека да вярваме на българския съд. Те са страхотни хора, да. И знаем как, но те не взимат водки и не. Нека да го извършим. Готова ли е проверката тук? Не, С, чакаме Airsoft. дежурна оперативна група, където ви казах. Добре. Иначе друго всичко е готово. Чакаме просто на Може ли място. да пия от кафето? Разбира се, Добре. пита. Чакаме. То извършихме... Веднага и само казвам на човека, той е в лайфа. Додо, моля да се изпрати всички снимки на малките, имат тия документи, между другото, може да видиш. Това е от цялото договора. В момента